Здравейте! Премиера на филма Ботев на Максим Генчев. Тук до мен е Жоро Мандев, познавате го. И един от малките артисти. Отиваме към кино Люмиер. Тази вечер ще е първа прожекция на едно полугодно дело, което Максим Генчев реализира. Каним ви най-учтиво от утре по кината, вече ще е достъпен за всички да изгледате този филм. Филмът е много хубав, родолюбив и направен с много любов. Жоре, ти си. И да не забравяме какво ни завещаха тези апостоли на българската свобода. И Левски, и Ботев, и Гоце Делчев. Това са икони, които трябва да четем, да знаем и да предаваме на поколенията. На вечерието на 3 март едно много хубаво събитие, за което ни събра Максим Генчев, целият екип, който го реализира. Виждате. Малко и напред ще дадем кадър. Така че от утре по кината виждате патриотична, родолюбива обстановка на Витошка. От утре по кината каниме ви да видите този български филм, направен наистина с много любов, много дарения на хора родолюбци. И най-вече благодарности за Максим Генчев. Да сари на протестите и на 16. Да, аз съм. Ама той тогава беше. Пак да кажа за тези, които се включват по-късно, премиера на филма Ботев в навечерието на 3 март. С Жоро Мандев сме тук, от утре и по кината. Така че всички родолюбци, каня ви да го изгледате, един филм на Максим Генчев, който е направен с много любов, с дарение от родолюбци. И виждате как откриваме, т.е. премиерата на филма, как започва днес народна музика, български знамена. Я викам да постригам брадата. Деяне, ето, само да обърна камерата, ето изпълнителя на главната роля, Деян. Здравейте, благодаря за вниманието. Благодаря много. Ето се снимаш и стоям ти. Е, който да имам да снима? Който да имам да снима? Ето си с гайбите на лицето.
Сега ще снимат Боцо. Ето го. Той още от... снимахте на бездетката на военната академия. Той е нали от децата беше отлината. Пита непрекъснато какво се случи, как се случва с Макса, се чуват. Защото на живо за България ви изложим. Бото, искаш и ти Деян да ти направи на тебе, чакай, тук и се... Води при Деян, при Деян. Той е Жоро, ще ми ги, кой е при Деян? По Деян, как да може да снимам? Води при Деян да може да снимам. Не по-бързо, Боце. Готово. Добре. Хората, които се включиха по-късно на премиерата на филма Ботев, едно богогодно дело, едно родолюбиво дело, нека да почетем с този филм, който ни подарява Максим Генчев и екипа, всички наши герои, които са дали живота си за свободата на България. Тиши, Жоре. И напомням заветите на Ботев. Най-вече заветите на Ботев, тъй като... На годините, на които той отдава живота си за България, малко от сегашните хора биха тръгнали въобще да правят революции. А той е мобилизирал чета, свършил е огромна работа и дава живота си, за да има България, за да има национална памет. Много, много хора питат къде са костите на Ботев. Костите на Ботев са България. Цялата България, цялата земя, целият въздух, цялото небе. И отутре... Това е Ботев. Точно така. И отутре какво да ги призовем всички хора в кината. Филма на Максим Генчев Ботев. Главната роля Деян. Човек, който играе, който се превъплощава в образа на Ботев по един невероятен начин. А ето вие вижте и какво... И да бъдем единни. Най-вече. Да бъдем единни в тези времена, смутни времена. Вижте една истинска българска премиера на филм.
Ама за... Един от малките артисти. Че филма като снимахте, не снимахте филма, какви бяха емоциите? А Деян, дали приличаше на истински Христо Ботев? Да. Приличаше си много. Момичетата, ти го знаеш това? Айде, отивай. Отивай. Айде.
мен аз се пада. О! Хайде! Хайде! Как ще бъде? Хайде, ето припасти! Пасти се, ето припасти! Пасти се! Пасти се, пасти се! Пасти се! Аре, пасти се! Хайде, давай! Казвам тук, уважаеми приятели, и най-добрия фотограф, да знаете, това са ние снимки хубавите, където да ме гледате на моята страница. Това е човек. Кое при мен е с бокс? Ще ги дам секунда. А Жоро къде е? Thank you.
Тези, които по-късно се включва, премиера на филма Ботев на Максим Генчев на вечерието на националния празник. Да помним завета на Ботев, вие от утре може да го гледате по кината. В главната роля Деян показва по най-добрия начин Ботев в цялото му величие. И, както каза Жоро, да помним завета на Ботев. Премиера, каквато не са виждали в КАМ. По-български. Пред мен, после, важди Жоро за вас. Аз мога да снимам. Дай да обиколим оттам да може да снимаме преход. Да. Да видим Макс тук къде е. Добър вечер. Да, ще го видим къде е Макс. Жоре? Да, ето го и виновника. Максим! Да, отиви. Ела, ей, при 10 ходи до 10, тя ще паме за ръката. Все повече ставаме. Боцо, там клекни долу, бе.
Мишице, ела при мене. Как се спи от екипа на сам? Боце, боце. Е, долу клетни пред Деян, бе, човек. Ама долу, долу. Отпред. Отиди назад. Назад. Боцо, е тук, бе, човек. Е така, и е така заставаш и си край и си там. Виждате, това е час, това е екипа, вече се събират. Утре е премиерата на филма по кината, така че ви карим най-учтиво да... Последно гледайте всички насам. Извинявайте, извинявайте, извинявайте. Дайте само микрофон. Ела, ела, ела. Чакай, ние ще се мръднеме насам. Вот се е лато. Ето да не пречиме. Вот се, ела, да влизаме ние. Ключове ли трябва да оставим? Ти давай. Давай напред. Съжалявам за прекъсването. Боцо, Жоро, виждаш ли?